Стихията засегна и съседните страни – Иран и Кувейт. В иранската провинция Хузестан на 15 април концентрацията на замърсители във въздуха с размери до 10 микрометра е била на места 67 пъти по-висока от допустимата граница. Кувейт регистрира пориви на вятъра над 80 км в час, което доведе до прекъсване на електрозахранването в някои части на страната. Днес, когато все повече хора стават свидетели на нарастващите природни бедствия и аномалии, в медийното пространство продължава да се хвърля дезинформация. Медиите не обясняват каква е причината за зачестилите природни бедствия. Не ни се показват важни факти. И най-важното, мълчат, че вече съществува решение, което може да спре прогресиращите катаклизми и да предотврати най-лошия сценарий. Вместо това, ние сме приспивани с думите «Това се е случвало и преди, до сега всичко е в рамките на нормалното, нищо страшно не се случва». Някога на такива глупости можеше просто да не се обръща внимание, но не днес. Днес цената е твърде висока, защото става въпрос за бъдещето на цялото човечество. Защо, виждайки какво се случва, много хора продължават да вярват на техните приказки? Наистина ли мислят, че това няма да ги засегне? На друга планета ли живеят? В крайна сметка, всеки има близки хора, семейства, деца. Адекватен човек, научавайки за заплахата, предава информацията по-нататък и търси изход. Ако искаме да защитим живота на планетата, трябва да говорим директно за истинската опасност, за глобалните геоложки и климатични промени, за процесите, протичащи в недрата на Земята. Мнозина се чувстват безсилни, сякаш нищо не зависи от тях. Но това не е така. Животът на милиарди хора зависи от всеки един от нас, включително живота на тези, които обичаме най-много.